Започваме едно ново оцеляване. Дай ми порабата ми. Дай ми оръжието ми. Направо скипвам, айде. Ново оцеляване. Мръдни! Ти мръдни, опитвам се аз. Пък се опитвам да мръдна, ама ти ме блокира. Ти си бял. Мърдай! Мръдни! Дай си ми хапчетата, дай си ми всичко. О, не, при катаната сме. Това е зле, викаш. Да. Еми, сега отиваме към катаната веднагически. Ясно. Първо, разбира се, трябва да лутнем малко. Не може без да лутнем. Както винаги, крада целият лут на всеки. Не мога... Не. Ти направи ли си цензура? Това се прави като се обработва. Да можеш ли да го направиш после в сетингите на дефолта? Не мога. Да е по-лесно. Не мога. Те ще да е по-лесно. Така, на всяка една... Като виждаме канибали, ако има жена, просто го едитвам. Да се показва цензура на някои работи. Да. Дай нещата, крада целият лут. Хайде да отиваме веднага за брадвата и после да отиваме на нашото място, къде ни беше предишната къща. Не бе, дай катаната, после брадвата. Епе да. Ти каза брадвата. Където ни беше предишната къща. Ела насама ти, не знам на къде отиваш. Добре бе, защо всеки път го забрам това? Вой! Тук го маркираме. Маркир да я стен долу. Аз това вече съм запомнил, така че не трябва да е много сериозно. Аз съм запомнил и тук какво имам. Армузи. Да бе, ние ще го минеме, ние ще го подминеме. Да, ние сме ненормални да водим това. Именно, ние сме ненормални. Така ми, не очаквах това. Лутай, аз се лутам, после се качвам. Направо си влизам от тази пещера, не ни интересува за нищо. Да минем. Направо тръгвай бе, направо тръгвай бе, тия канибали няма да ни намерят. Чукалдам зито. Чукалдам зито, той не чу. Но не ти пука. Буквално. О, ще дойде тук. Да идва. А взех ли катаната? Да, аз май си взех катаната. Пари. Аз се приготвих, готово. Ти може да счупиш тези неща за екстра калор. Ям това, имам вече хапчета. Ще те за още един мъдни яш, което съм издържал. Взимай тук тубите с бензин. Вече съм ги. Елате да вземем това. Какво? Lightning Torch. Да, той насам. Това е експлозивни бяха. Още сода, това е сода.
Ами, ела насама. Ела за сода. Аз просто го взех през стената някак. О, Аре, тръгвай. нещо друго мога да я взема от тук, не? Айде, тръгвам. Чай за мен. Това е чисто ново оцеляване, ще се подписва. Ще се опитаме да го направим само за едно 100 дена. А, само за 100 дена. Ето, Знам, че се учени. сега ви го Знам, казвам, че... нямаме право да умираме. Да умираме от падане. Това ще изпадане. Е така, нямаме право да падаме. Да падаме. О, значи трябва по въжето. Арзито. Значи казваш, трябва да минеме по въжето. О, то ни видя. Гад. Да дойде долу. Само ще аз тогава не бях заспал. Надявам чувства, че това не е било толкова голямо. Толкова дълго време да се катериш. Не, падам! Не! Какво ти са? Оцелях! Качвайте горе. Това ще ти пратя това клипче и другите. О, канибали, канибали. Канибали. Как оцелях? Паднах от 20 метра и оцелях някак. А паднах на суша. Не ми казвай, че ще... Ау! Били? Да. Аре си направим броня сега. Ама то сме отдали. Изпи едно капче. Да, вече спи. О, има още! Аз стивам във водата. Ти се справи. Къде е? Аз стивам да се изчистя. О, той е долу. Можеш ли да не дойдеш долу при мен? Ела така е. Чужо. Можеш ли да не дойдеш пред мен, защото нямам нищо. Айде. Аре сега сами ги палим тия. Окей, айде. Да не е. Друго. Ето го брат. Насам. От сега ви казваме. От сега ще ядем канибалски части явно. Така. Да. Няма и ден едно. Да, няма и ден едно, верно. Трябва да намерим кожа. Такова пръчки. Имаш ли пръчки? Имам една май. Направи си тогава пръчка и клод. Поръчка и код. Окей. Не имам две поръчки, имам и една поръчка. Така. Ще ми покачама. Паяк! Толкова ли се страхат паяци, бе? Ма да, винаги го сега ще го убия. Хени, имаш една поръчка. Не. Сериозен ми ти. Да, отивам. Ти е една пъчка. Аз пък ще взема това тяло, ще го хвърля отново, за да не се диспомня. Аз бих лизал. Има много гущери. Сами ако не, дай да ги изоставим тия тела и да ходим на някъде. Защото тук сме до пещера все пак. Взех един гущер. Добре, явно да се тръгваме. Ти къде си? Ето сме тук. Къде е и тук, брат? Виждаш ли ми името изобщо? Не. Пак ли да е?
Ето ме, идвам. Сами, ще имаме брони, чадо. Тези трябва да не се диспълнат само. Бързам колкото мога. Аз ги взех и ги махнах, така че не трябва да се... Ето те! По едно време ми изгледаш, че летиш. Почва и огъня. Да го лият. Тица! Плаща ми гущерчето. Еми, аз вече имам един гущер! Аз се опитвам птици. Птиците са по-важни, те са застарели. Дай ми това на птиците, пердата. Дай ми пердото ти! Много хубав първи ден, тикаме като ненормални. Надявам перда. Ни готови. Окей, дай ми. Аз ще взема тези. Готово. Сега ще си направя една броня. Бум, бам, бум. Броня! Айде да тръгваме вече към мястото, където мислиме да си направим базата. На същото място като другите оцеле. Аре, към брадвата всъщност, да го направим. Към брадвата, окей. Значи на там. Да. Имам, че минаме през селището, че товариме и оттама нещо друго, че вземе някоя далаверка. Бъгна ми. Добре съм. Ти леко се телепортираш. Сериозно ли? Вече не. Вече да. Леко се телепортираш, но иначе се ходиш да бъде. Ела, изчакай за мене. Чуйте ли надолу, ето те. Накъде беше сега брадвата? От на там или на там беше? Не съм сигурен. Там май. О, вземи поръчки, аз взимай поръчки. Да, и аз това сега ще Тук има някакви поръчки. Има вече едни на земята. ето я. Къде? Ето, аз те виждам. Канибал. И ми бъгна. Чай. Ето. Сензур! Още едни. Видявам се, че бяха няколко. Защото става няколко! Дълдъл ги, колко много... Пич! Падни! Какво мислех, че ще му кажеш? Какво? Пич! Самоубийца! Ще да го кажа, тя ще го кажа. Пич! Самоубий се! Ай, сега още броня. Да. Още броня. Правим го на Survival, така, защото ни е първата серия, а после ще го правим и на Hard, и накрая Hard Survival. А там е на Hard Survival. Не знам дали ще оцелеем Hard Survival, добре. Как ще успеем, защото вече сме го правили. Ама ние почти умирахме. Сега, Още- подробности. Ако получиме... Так, подобности. Ако получиме добър спон, може да... Ооо! Съжалявам. Вие помислите си канибал за секунда и като... Некво... Упа! Чай, уга-буга ли каза? Нужда са втори кокълчаната. Готови ли? Кокълите са готови. Окей.
Имам достатъчно, нека си направя балони. И сега така. Уга буга! Енали! Уга буга! Уга буга! Уга буга! Surprise, Уга буга! motherfucker. Уга буга! Пускам си го като второ оръжие. Сега аз нека си го поставя като трето оръжие. Това ти е второ. Брадвата. Малката му памъкния за какво ти е? Точно да, реално. Айде, идвай. Ние без това сега ще получиме тази. Къде си? Аз идвам. Бамби! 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 Чай малко, аз ще го оцеля част, мога част. Не, той избяга, той избяга. Сигурно. Не съм аз, който го накара да бяга. А кой е? Да. Добре, аре да тръгваме. Май първата ни къща ще е много скапа. Защо? Защото ще е ето това. Наистина аре да почваме да цепиме дърво. Окей, айде, цепя дърво. Ти цепиш това, аз цепя и това. Чай, аз ще поставя всичко, което мога. Пази се. Един камък и ти се да работи. Това дърво ще се щупи ли? Това дърво не може да се щупи, баче. Най-сетне пада. Върху мен. Сори, ама да, не можах по-добро. Не можем даже да спим. Сейфкам. Аз сейфкам тогава. За малко да ни таковам оцеляването на хард. Какво? За малко да ни прецакам оцеляването на хард. Това нямаше да се ги пропустя. Готово ли е? Можем да спим. Канибал! Защо хвали флейлда точно? Можем да спим, айде. Не можем. Можем. След... няколко секунди урад. Добре, бе, какво е това? Не може ли да спим, когато си искаме това? Това тъпото. Аз казвам сега, че преспиваме няколко дена в пещерата. Не, това пещера. Аз каралчвам, аз докато ти каралчваш, не аз седиш така. Аз си държа това копие за всеки случай. Ако дойде нещо бау, как се разбира. Къде е това? Ето, това. И тя от страните, ако те стани някъде. Аз се искам. Ясно. Не. Какво? Окей, да тръгваме. Айде на тама. Весела Коледа на всичките малки дечица. Деня, в който го записвам това е 25. Тука, Кеннели, тука май има пещера, май. Не. Деня днеска е 25. Чупи за... Сигурно ще го видите на 25. Или 26. Защото обработването ни се стои до 4 часа сутринта. Трябва да тръгваме. Искам да спа днеска. Няма да спиш, ще трябва да грайндвам. Айде, тръгвай! Бамби! Спокойно. Ти
изтича към него. Го видях, какво се спална покрай нас. Ето го, ето го, ето. Бамби. Няма да учиш. Дай. И двамата точно до него. Чай малко, сега ще ти направо едно пътие. Ще направя едно слабо копие. Ще да... Аз пропуснах толкова да... Не бяга, то бяга. За такова и го това банде. Той избяга, той избяга. О, не бяга. Бамби! Бамби, Бамби! Бамби, Бамби, къде отиде? Бамби, Бамби! Не ни трябва да... Най-важното ни е модерната брадва. Айде, идвай. Окей, къде си? Ето, айде. Близко сме, ето го. Това. Да, брат, казвам, близко сме. Имаш ли такова? Снакс. Един. Може да ми го дадеш, аз съм на червено. Благодаря. Това Ето я. отровни ли са? Да, ето. Това. Не са отровни. Супер. Отровни Къде си? са червените и оранжевите. Къде отиде? Ти къде си? Тук е. Виж маркера къде е. А, ти направи нов маркер, аз ти не се видя. Пещерата. Тук поне сега няма да има Вирджиния. То. Опа! Тук няма ли... Бягай. Знаеш си, тук е Вирджинията и бебетата. Хени, ти знаеш ли как аз се съзна? Защото беше прекалено дълго време се отивахме надолу. А вече да помням колко време отиваш надолу, нали? Мога да усетя, че... Прекалено. Така, тук съм. Накъде е навънка? Не знам. Там, натам, натам. Накъде? Къде? Не, аз знам вече, аз те виждам, защото ти си някакъв човек, който скача. Не, не, вана сам. Нямам стамина. Тук има такива ефичи. Ефичите. Да. Те го да не сличахме насам. Не. Ние бяхме тук. Ти говориш тук за това. Не си в Коледа. Да. Дай да продължаваме. Канибал. Ела тук е, ще гледай. Пич, самоубийца. О, той си самоуби. Сори. Това тяло е мое. Това е мой приятел. Хорхе. Приятел, тя да умираш. Как? Да. Хорхе. Hasta la vista, Хорхе. Hasta la vista, baby.
Да, но за това да не ни монетайзим. За кое? За тази реплика, къде ти я каза, защото май могат. Не! Нека да монетайзнат ми, защото казах онази реплика. Тук има месо, ела да вземеш това месо. Титата как бе... Титата как... Виж как... Титата... Титата скача, защото имам максимум месо. Те нека са... Ето, готово. Нали... Окей, взимай... Къде? Хопа! Айде, тръгваме. Окей, айде. Още канибали. Мамка. Аз отидох в инвентара ми. Това не са слаги ги. Сета. Тръмжа. Чай, нека да го направя по-добре. Не. Изкарчи си го. Това ми е последния клод. Сериозно ли тя имаш толкова малко клод? Да, аз не можах да събера много. Аз имам още 40. Аз имам 0. Окей, сега отиваме... Сега трябва да се опитаме да отидем до моделната града. Аз обривам птиците за... това. Хляб. Перата им. Хляб. Да хляб. Да хляб ги обривам. Отивам за мляко. Не. Мислим тама. Упси. Вирджиния. Какво било? Идвай. Има кости? Да. Дай, ми даде балона. Аз нямам Да. клод. Ти нямаш клод, за да си направиш балона. Да, айде. От един от тези ефиджита да имат клод. Някой от тях да лопват клод. Това също да лопна клод. Ние ще ни получаваме 2 пъти ресурсите. За мен няма FG. Ти тук ще спомня айтъми за моя клан. Това би. Натам. Окей, да. Не, натам. Натам ходихме ли? Не, Натам. защо? Защото Там може да е входа за моделната база, ли? Да. Не вярвам да. По едно време с достатъчно много отделявания ще науча карта. Но обратно тогава. Наляво е Вирджинията, левия маркер. Не искам да се срещам с онази жена. С една ужасна жена. Имаш предвид 100. Имаш предвид 100. Да, по-скоро да, наистина с то. Това не е тя, това не е той, а е то. Да не и увредиме... да не кажем на черното бяло. Ще го кажа така, защото имам, че ме демонетизират. Ще те демонетизират. Пак канибал! Къде? Канибали. Ето ги. Ама то път са има и жена. Гледай. Имаш демонетизиран. Добре бе, остави ме. Къси ти си бе, аутист. Благодаря ти, дай си зъбите! Дай си зъбите! Благодаря ти, дай си.
Те мой ред. Елате тук. Добре. Аз ще запаля. Добре. Бау! Да, и аз. Къде е бау? Бау! Бау! Това чудо не иска да работи. Как при мен поиска? Зачитваш, ти читваш. Сега Виктор ми писа нещо. Чай, Виктор ми написа сами, ама той нищо сега не каза. О, баби. Ти ли искаш всяка балония? Даваме си 6 за теб, 6 за мен. 6 за теб, взимай костите. Взимай всичко. Едно клот не ми достига буквално. Окей, ето, на ти един нов кръг. Вземи си тия кости, бе. Ето, взимай бързо. Това даже достатъчно ли са? Да. Представи си, да не бяха. Не по 5 кокалата, а не с 6. Айде, тръгваме. Чай малко. Чай! Имаме още един 11 милионник в Калуа. Не говори сега за друга игра. Соди. Идвай, тук сме. Това ми писа Виктор. Бръв. Сега ще ми звъни по телефона. Това не е това. Ние не сме тук, майна, добре, айде. Лютваме, но... Това не е правилното място. Нямаме динамит. Айде тръгваме към правилното място. Сами, А? бягай. Това работи ли? Да, ела. Дай ми пистолета. Мъдни. Ето. Само там. Значи той ми пише. Направи си го на не ме безпокой, че всичко ще ти е на... Ето е във Viber. Блокирай го. Блокирай го. И така ни е наистина сериозен. Как позна, че съм сериозен? Сериозен и сега да го блокирам. Да. А няма го блокирам. Сами мисля, че малко се отдалечихме. Маничко. Ничко. Поне да видим къде сме. Сега гледаш сме на края на живота ни. Мач по удея. Ти кога ще научиш тази карта? Никога. О, ес, тук сме където искахме. Където исках да сме. Значи знаем къде сме, аз отивам към яхтата веднага да си. Да. Ела тук да си направим първата ни къща. Айде ти започвай това, аз отивам веднага в яхтата. Вземи там нещо, някакви ресурси. Няма, ще отида там после така. Добре. Ама с мене никой не трябва да се подигра. Аз съм гадно човече. Гадно човече, вика. Ще имаме изглед към любимото ни море. Където през всичките ни оцелявания, къде ги имам с тебе, ще да ме издат. Чека да те издат. Канибалите и мутанти, и акула
Даже. Аз отивам на ония остров и сега отивам АФК. Кой остадо? Това създание. На този камик. Да, ама аз лут. И то бил негде. О. Къде си? Аз лутнах яхтата. Аз сега събирам това. Аз сега Аз отивам. отивам за това, отивам за малко постигнатки. О, да. Ето те. Ето те, аз те видим как скачаше. Отивам да цепа дърва. Ама ти искаш къщата ни да бъде тук долу. Да, за сега. Докато не направим оградата там, тук ще ни е къщата. Къде долу питаш? Докато не направим оградата ни там горе на ония полуостров, там ще ни е къщата. Нали знаеш за кое място ти говоря? Каквото е да Трябва да цепиш. се взема малко. Да лут, ама ти лутни, тук те с неща. Ма купали он лутнати. Дай запази малко и за мен, бе. Бат, паревате. Да ходеш, да лутваш всичко, което видиш. Лютваш или ти ще бъдеш лютнат? Именно. Лутваш или си лут. Това звучи малко погрешно, но хайде. Лутваш или си лутнат. Лутваш или си лутнат. Звучи малко галешно. Малко. Мърничко, но малко. Аде те пи. Нали пада точно на главата си. Ще падне наистина точно на главата си. Айде, къде пада? Дали ще оцели Хенри? Не. Научих нещо. Намерих си алоe вера. Супер. О, ние даже ще имаме и за малко повече. Така че дай да намеря нещо, което може да... Едно дълбой сме, да получили малка къща. О, да, и после още 7. 6. Да, можем и да спим. Още малко. Знам какво трябва да представиме. Само. Огън. Драйн крак. Да. Точно ще кажа. Аз ще го поставя някъде около. Да дай ми така. Аз който... Къде ли да бъде и тук ще го поставя. Нека оставя и другото место, защото то да не изгние. Нищо не пипа от тама. Знаеш ли, че има малък шанс канибалите да ни издат мръвката? Окей, всъщност взимай нещата и ги поставя в бъдълде. Хенри, взимай, постави да дай на рак в бъдълде. А за какво? Те могат и вътре да влезат, май. После постави. Да, после поставим. Само поставям всичко. Това. Месо.
крачето. Оставям крачето, ще оставям крачето. Аре да спиме. Виж колко место имаме. Готови сме да... Ако трябва да отиваме. Да, имаме си месо, имаме си всичко. Няма какво да ям. Нямаш снакове, нямаш сода. Айде ти. Нямам само снакове. Дай си главата. Не, наистина, дай, че съм на червено. Какво? Буквално съм на 2%. Дълъж. Ще нурка. Хенри, дълъж. Чакай, още имам. Дъжи една това. Така, това вече. Да отиваме за пещерата, за модерната база. Ти какво правиш? Тук да сложим. Снимай вътре! Ти ще си го поставя отвънка. Защото да има място и отвътре. Айде да тръгаме. Айде. Чай, стой. Няма. Айде. Къде си? Ето те. Мъдни. Чай, къде отиваш? Ето дай. Помниш ли на къде беше? Не. Чай, чупя тук за поръчки. Изчакай ме. Къде си? Ето ме. Ето. Опитах се да минеш през. Нещо тук повече не. Айде сега през. Така, тук има малко чиколи. Айде те. Чай, къде бягаш? Окей, айде. Що не говориш? Не знам, просто не знам какво да говоря. О, тук бяхме в другото ни оцеляване. Това е... Не бяхме и точно тук. Трябва да не... Това е мое. Сами. Натам. Натам, чато. Да. На къде? На към мен. Всички на къде си? Ето. Ако намерим онази река, а не река, езеро с малките камъни. Чай, тук има такива. Суткейсове на лут. Значи беше или натам, или натам. Ако видим езеро с като мънички острови, да сме там. Там мисля, мога да се кажа. Натам. Не сме май на там. Имам добро предчувствие, че е натам. Аз не ние тук сейфкахме. Да, май. Всъщност не сме били тук. Бяхме.
Тези оранжевите сутки, тези оранжевите имат стрели. Аз вече имам максимум стрели. Това обратно тук, аз паса тук лутам. Направих си лъка вече. Как се правеше, че вече забравих? 2 пръчки, 1 въже и 1 кльот. Въже беше... Така... 2 пръчки, 1 въже и 1 кльот. Стрели много ли да ги направя всичко? Прави си стрелите огнени. И аз вече имам огнени. Аз имам... Аз ги графвам се още. Аре да тръгваме. Окей, всичко ми е огнени стрели вече. Канибал. Къде? Ето го. Аз сме виждали само 2 женски, което е добре. Да, няма да трябва да се игра на цензура. Какво ме гледаш в лицето? Бам. Тихо. Ако пропуснеш и аз имам. Няма и шанс и двамата пропуснат зле. Аз мога да го загубих. Аз мога да си го загубих. Аз взех бамби. Има още едно бамби, ама това сега да загубих. Айде, намерихте. Къде си бях хвърлил стиара? Ти мислиш, аз знам? Има толкова много бамбита. О, да? Айде да тръгваме. Тай, тук има едно онлютното. Има часовници тук. Айде да тръгваме. Добре, да къде отиде? За теб. Чай, само да щупя това. Окей, къде е зад мен? Ето те. Що скачаш на ляво надясно? Нямам си имам представа. Не сме насам. Тук я виж какво има, бе? Това... това тук да... Тук да не сме били. Тук сме близко до картата. Чай, получих нотификация и съм казал. Хенели, ами изчакай. Аре, бамби. Искам да видя тази. Бамби, ако не тръгваш с мен, те изоставям тука. Върнах се. Аре, бамби, тръгваме. Само да... Тук има батерии, тук има флекстик, тук има всичко. Така, айде. Дай, още едно нещо изпитя. Да. О, да, но само сме били. Тук нямаше ли едно нещо? Да, тук е кейкарта. Окей, айде да взимаме кейкарта. Ние да не би да правиме това оцеляване пидъра. Хихи, аз се откраднах кожата. И ти търнах на това.
Не, аз се взех. Ето е пещерата. Имаш ли лут в тези неща? Да, ама после ще ходим. Трябва, че аз нямам стамина. И идвам. Изчакай ме. Да си имаш лъка приготвен, ще спамиме армзито. Тук имаш армзи? Да бе, кикалта е защитен от армзи. И забравя ли? Да. Окей, сейвни гълдата, аз ще се сейвна за всеки случай. Сейвна ли? Не. Не да. От тука, Хени, точно където аз седя. Може да сейвни. Окей, тук е поне. Ако аз сейвна, сейвът е само за мен, нали? О, тук спомняш ли си на къде сме? Там има нещо. А, не, няма нищо. А, да, вярно, че не... Вярно, че не мога да скочи, аз трябва да скачам. Ама аз не съм... В момента не правим спидърън. По едно време трябва да правим спидърън, да видим колко бързо може да победим и тя. Тук сме. О, ето канибали. Аз викам, Хенри, я стой чай малко. Аз викам да им покажем кой е шефа. Колко дълго се нуждаеш от... Готово, нека им покажем кой е шефа. Някакъв, там давче още една бомбичка и я хвърляш там долу. Хвърли я преди да експлодира паката си. Убили ги? Залидам долу. Сега ние на къде сме? Дали минаваме от тук? Ето. Имаше назад още едно въже, както е армзито. Ето го. Я дай флекс тейп. Нямам флекс тейп. Искаш да го заливиш ли? Да? Окей, айде. Аз ще го заливя. Не, дай да го убием. И аз вече хвърли. А, той се телепортира! О, той умря май. Не, жив е. О, Хени, аз не как трябва да го учим. Как трябва да го да си леднем леко долу. Мога ли да скоча и тама? Хени, виж къде искам да скоча и тама. Виж ли къде ми е стрелата на... това малко каливче. Може би там мога го снайпа. Аз ще се пробвам. Окей, айде. Ще ти тестови бек. Приготви се и скачай. О, ше! Аз съм там. О, не, тук има. Хени, качвай се! Аз успях да се кача, Хени, аз успях. Аз и знаех, че аз мога, аз съм... Ако аз не мога го снайпна, ти го снайп. Той да не е екстра да по-голям, виж как голямо. Той да не е... Хенри! Хени, качвайте.
Този път не пада и аз ще го снайпвам. Мен ти ще го снайпвам. Чай. Още колко стрелди трябва да ти... Колко стрелди трябва да дадеш? Кени, ти го стреля, той е под мен. Сам тя го стреляш. Е, так не мога. Само да... Мълтъв ли? О, не е мълтъв. Мълтъв е. Ама бебетата са. Взимай си бутонята, хейнал да и те мълт. Аз убивам бебетата са. Бебета ме скачат! Хейнал да има помощ. Имам бебета! Салдити! За тебе има още. Ти ако е мъртв, взимай си видеотейпата, взимай си кикалда. Ти не си взе балонята ли? Аз ще си я поставя. Така. Хенки, да експлоднем, защото тази пещера имаше още пътища. Айде де! Може да има малко лут. Аз се помня. Добре. Само Вирджиния там имаше една с 1000 бебета. Балония? Аз имам две бомби. Вече имах крафнати 3, ама хвали само една. Добре, съм толкова много не искаш да пусна. Това месо е това. Не го взимай, това е лошо месо. Се прохвърля месото, да се, че е изгнило. Не може да мъднеш. Що се опита да ме удавиш? Да, не излизай. Нека да изчакаме нощта. Сега гледаш как да излизам, то става нощ. Дай да лутнеме. Лут. Бих зайче. Аз забравих, че ни бяхме се поставили в това. Забравих, че сме се поставили, че сме офлайн. Аз бях се поставил офлайн в Discord. Това и предахме. Дали се опитвахме да получим това да работи. OBS. Някакъв лут има ли? Друг лут има ли? Трябва да имам това месо тук. Трябва да сега къде отивам. Няма ли предадва нещо? Тук има съркът болтове.
Чакай, аз вече не мога повече. Аз ще взема. Ау. Сори. Дай сега направо. Айде. Дай да натичаме. Просто... Хайде да не тичаме, да почва да тича с 2 секунди. Да. Ти се използваш OBS ли? Не. Streamlabs. Да. Окей. Не искам да стоя до 4. Да. Само да обработя едно видео. Така че по-добре да сме от едно. Колко много обработване има? Това видео колко време ще го правим? 30 минути. Окей. За един епизод 30 минути не мисля, че е много зле. Да, така е. Айде да тръгваме. 30 минути е като, бих казал, хубаво, не е прекалено дълго, не е прекалено малко. Да. Някакво 12 ми стана на 4 FPS. Защо? Не си я представя. Канибали! Канибали зад на... Жена! Ау! Тръгвай, остави я. Няма да я таковам, няма да демонетизирам, защото беше тъмно, ей. Няма да лицензирам. Не тази, имаш още 2 да демонетизираш. Цензурираш. Колко време е рекордването ти? Не знаме, сега ще вия. Да 1 чакаме. час. Да спадем ли? Не. Още колко тогава? 20 минути. А това, че докато си говорим ще го обработвам това нещо, това е друг въпрос. Това е съвсем друга тема. Да. Чай, крафтвам си още страни. Хайде, само може тръгваме. Я ми дай... Аре, тръгваме. Не важно. Още 20 минути, да. Без това искам да играя също и още някакво нещо. Да. Май по-хубава идея да отрежеш това, когато отиде Африка. Това ще го направя. Окей. И ти казвам, като отрежа това където е Африка, то ще стане от час и половина на 90 минути. Не си бил толкова, но... час и половина към 90 минути, това е един... Ама обаче... 90 минути е 1 час и половина. Аспа, от 1 час и половина ще стане на 60 минути. Не си бил Африка толкова дълго време, може да си... Ще ям. Чай, ще си взема едно нещо. Нам. Лягай да спиш. Чай, имам месо да поставям. Я изчакай. Къде да имам месо да поставям. Виждам се от още един драинг рак. Имаме тук месо. Да.
Аре, спи. А, не, ние сега ще ядеме малко. Да се вземе един гущер. Къде е гущер? Да, взех добър гущер. Айде, явно няма да е гущер. Няма хубав гущер. Отивам да ги маркирам тия работи. Имаме какво да маркираш. Стената? Аз тук стой гледах едно изгнило като грешка. Какво? Бях изял изгнило. Епа. Аз се опитах да го дрокна по грешка. Нещо ми сяда. Повече ме се имам ли да поставя? Не. Това малко ме се не може да поставиш. Аз ще видя и аз дали се разпълнали нещата. Окей. Често че винаги виждаме акули да са мъртви, ама никой не виждам акула в дата. Аз съм виждал акула в атака. Защото те атакуваше в в миналото ни оцеляване, не в Файлд. Я виж колко дърво ни трябва. Да, 137. Това не можем ли да отвориме? Ние какво сме вдехне, за да отвориме това в яхтата? Златната голд карта. Златната ки карта. Откъде се получаваше? След края. Накрая. От Меган. Да, след края. Да, от Меган. Айде, идвай тук да слагаш за лок след. За количка. Чао. Ти после отиваш да работваш видеото ли? Да, като го спра, само ще такова. Като го спра, първо ще имаме, после ще отивам да го обработвам това създание. И ще се направиш малко днес и после малко утре. Не, направо сега. Завършвам работата, която съм започнал. Чай, само трябваше да видя. Аз колко батерии имам? Имам 7 батерии. Къде е количката? Ето я. И аз имам колички. Аз ще поставя и още една. Не, ти вече започна. Нямам повече. Ха-ха. Час е 11. Това, ако знаеш колко трябва да го късвам, това знаеш колко трябва да късвам. На мен ли го водиш? Да. Обави си микрофона, защото леко се малко по-стърда не се звучи. Сега добре ли е? Да. Звучи си следно беше... Седно съм в сауна. Да, брат, че звучиш и следно ти си по-назад от микрофона ти. Това знаеш защо е? Що? Буквално компютъра ми е в кухнята. И то сега като се готви и абсорбатор като е пуснат. Още 3 поръчки. Вземи 3 поръчки на бърз. Окей.
Не взимай количката, че има още да се видим. Абе, знам. Утре е втория епизод. Да. Темата не искам па да почивам. Имам 2 пръчки. Дай прави нещо. Чивам 4. Само се пази да не те ударим. Няма опанеш. Айде. Я получим тази модерна братва. Да. Малко то ще 10 минути. Винаги мога малко да удължа видеото. А, не. Кени, пази се. О, дали ще направи бакфлип? Не видя ли какво стана? Да, сега стой там, сега се връщам. Един бакфлип. Ти заснели го, заснели бакфлипа. Кой? Нека не ми да... Ще дей. Маба дей. Данца ти либли. Задължително. Получиме във втория епизод, нека ги получиме и двете. Да. Канибали. Канибал. Канибали. 2. Множество. Да, се забелязва се. Множествено число то време. Множествено число... То. Лице. Гори, Значи сами, те са то. Значи единствено множествено трето лице, множествено число, неизвестно време. Известно време. Чакай, аз искам да го застрелям. Искам да го застрелям в... знаеш къде? Да го застрелям. Не го заслужават. Тия канибалчета не заслужават чак път така болка. Заслужават си болка, заслужават. Може да кажеш? Какво изкараха тия къла? Не искаш да... имам бомба. Имам бомба. Абе. Убий птиците. Вземи педата. Каква защита на животни, бе? Тук е на живот или на смърт? А как да имам количката? Не бе, щяка ли да запълним и тази? Хайде бе, ще го. Самия сега, че се ядоса. Що? Имам такова предчувствие. Пау! Пау! Пада! Дали... Да иска да го даде... Да, благодаря ти дърво. Дървото показва на коя посока е вкъщи. Не, че не знаеш вече къде е. И що ще чупи още? Набити демидж, нали? Не, ама беше на... няма и сантиметър. Готово, количките са максимум. Айде, ще не. Да. Беше и сантиметър да ме удари буквално.
Той назад. Я тоді мав когось понадягти, да, ай. А не ти ще паднеш между. Ти коли ще допадеш. Упси, мапу. Дали. Да, не дали. Так. Оставить мапу. Не зле. Добре, колко време заснемаме? Па, това ще бъде. Окей. Това е за днес. Айде. Отиваме да сейвкаме и спираме видеото. Ти това да излежиш малко тези части, нали, което да ме влеме. И там, където казвахме самоубийце, да цензурирам. И ето тази част сега, къде си говорим това. Да. Имаш само да цензурираш 2 пъти, така че не е много. Да. Имахме късмет. Да, само днеска. Сега ще утре 20 жени идват. Аз ще се самоубия. Това е. Добре, хора. Те да направи едно аутшо. Епа, това ще го правя утре.